млад човек си и се храниш с пакетирани храни, които са с овкусени, с сол, с захар, с различни вкусове и това ти е окей да си хапнеш пакетирана храна за междучастието, за почивката. А когато ти предложа плодово-зеленчуков концентрат, богат на антиоксиданти, който по естествен път ще ти повдигне енергията и ще те зареди с нужните за тялото ти витамини, тогава казваш не е окей, защото е пакетиран. Да, пакетиран е в малки такива разфасовки от по 7 мл, за да може да достигне все пак до нас и да се запазят качествата на омега-масните киселини, които, ако ги сложиме в бурканче, биха оксидирали при всяко отваряне на бурканчето, за да се ядат тези плодово-зеленчукови концентрати. Слагаш под съмнение концентрата от плодове, който е направен в удобна преносима форма, все пак те идват от Унгария. Вътре плодовете и зеленчуците са концентрации на различни, примерно от авокадо, различни плодове и зеленчуци, като авокадо, арония, нар, даже има и масла, орехови масла в тях. Има различни комбинации. Домати и тиква дори, ако щеш. Те са съчетани синергично, за да помогнат на тялото.